Кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС Мария Габриел вчера заяви, че ако стане премиер, първото нещо, което ще поиска, оставката на главния прокурор Гешев. Какви знаци разчитате в това послание? Внезапният порив на госпожа Габриел да поиска отстраняването на господин Гешев трудно предизвиква у мен възторг. Когато през 2019 върнах предложението на Висшия съдебен съвет за назначаването на господин Гешев за главен прокурор, квотата на партията на госпожа Габриел го преизбра, и то с мнозинство. С единодушие. Когато преди 3 години поисках оставката на Иван Гешев, партията на госпожа Габриел не само го подкрепеше, тя беше в колаборация с него. Когато преди 2 години назначеният от мен служебен министър на правосъдието поиска отстраняването на Иван Гешев със същите мотиви, квотата на партията на госпожа Габриел го спаси отново единодушно. И затова в момента виси един много важен въпрос. Дали заявката на госпожа Габриел е плод на закъсняло с 3 години просветление, на внезапен катарзис или на определен интерес на хората, които стоят зад госпожа Габриел? България загуби 3 години. 3 години, в които внесените от моите служебни правителства в прокуратурата множество сигнали за мащабни злоупотреби прашасват. Корупцията е неразкрита, чувството за справедливост е смазано, а политическият процес е заприщен. Затова аз силно се надявам бъдещият премиер на България да озрява своевременно за важните за България решения. Какъв интерес имахте предвид? Върнете се назад и ще разберете много неща. Възможно ли е тази идея за отстраняването на главния прокурор всъщност да е така успешната формула за създаване на кабинет в този парламент? Това те първо ще видим. От месец се говорим за съставянето на този кабинет. Нека наистина стане. Но всичко ще стане ясно, когато партията мандатоносител внесе при мен състава на кабинет. Самия вие как гледате на тази идея? Трябва ли да се стигне до процедура за отстраняване на...